това, което вярваме, е, че наистина има смисъл в това, което правиме. И по някой път нещата изглеждат много безнадежни, но вярваме, че всичко е на принципа на малкото семенце. Посяваш го и то не израства веднага голямо дърво, но след време, като мине време, то израства и дава много плод, който е наистина добър. Моят призив към хора, които имат подобен проблем, свързан с зависимост, било към наркотици, към алкохол или някаква друга зависимост, е да не се притесняват да потърсят помощ, понеже не е срамно човек да има този проблем. Никой не се ражда с идеята да стане наркоман. Просто в някакъв момент човек попада в този дяволски капан, подхлъзва се по някакъв начин и вече като разбере, че това е капан, вече е късно и в това няма нищо срамно. И хората не трябва да се притесняват да потърсят помощ за подобен проблем. Обикновено родителите са тези, които винаги искат да помогнат на децата си, които имат зависимост, но аз съм разбрал, че човек сам трябва да осъзнае проблема си и да потърси помощ, понеже най-важното и най-ключовото нещо за изхода от този проблем и за справяне с тази болест на наркомания е човек да вземе решение, твърдо решение, и след като той вече има това желание и решение, вече тогава могат да се потърсят практични стъпки за изхода от този проблем. И вече живееме в 21 век, имаме вече много методи, по които може да се помогне за един човек с този проблем. Има много наркокомуни, има детоксове правят в болниците, има хора, които групи, които помагат като нашата, които помагат на хора с зависимост. Има много алтернативи, които могат да помогнат на хората с зависимост. И моят призив е: потърсете помощ, не се срамувайте от проблема.